без глутенов десерт, без захар, no sugar, no alcohol. Един банан. Настъргваме 3 моркова, 3 яйца, разбитите яйца, морковите и банана. 60 мл зехтин, 180 грама лешниково брашно, ванилия, 2 чайни лъжици бак пулвер, съвсем малко индийско орехче и джинджифил. 1 чайна лъжица канела. Тушаваме 80 грама орехи. Смесваме орехите, бъркаме всичко, тавичка за печене. В предварително загрята фурна на 180 градуса печем 45 минути. Имаме едно авторско кремче, добавяме половин протеинов скир, крема сирене, 2 лъжици мед за сладост на кремчето и кората на един портокал. Тушан фъстъче. Като кекс е изпечен, мазаме с кремчето, тушан фъстък, протеиново кисело мляко,